Уважаеми господин председател, госпожо Михайлова, колеги, поради присъствието на хора от Чифлика, инвеститори и проблема, който имат с минералната вода, в момента гласувам и ПУП за другото курортно селце Чифлик, Шипково, което в момента би трябвало да уредим въпроса с минералните бани и терена, който е общински. Имам въпрос към общината, тъй като на ТСО забравих да го задам. Тук урежда ли са въпроса с каптажа и с водохващането, за да не да направим същото нещо като в Чифлик? Благодаря ви. Този ПУП урежда ли въпроса с водоснабдяването с минерална вода в терена, който го правим, или да не стане проблема като в Чифлик след това? Благодаря ви, господин Пенков. Господин Сираков, заповядайте. Господин председател, уважаема госпожо кмет, кметови, гости и колеги. Мисля, че първият случай, когато заговорихме за туристически зони, беше при три мандата, в края на мандата на господин Енкин. След това продължихме темата при мандата на господин Акимов и сега втори мандат на госпожа Михайлова. Темата беше за статута на тези селищни образования, защото аз не мога да намеря по-подходящ термин, за да ги определя. Те не са нито туристически комплекси, нито са сертифицирани туристически зони. Те са просто един хаос, нерегламентиран, и там в този хаос има средства за настаняване и обекти за хранене и нещо друго. Но те нямат ясно и точно определение. Както и колегата каза, туристическо селце Шипково. Да, може би таши, да кажеш минерални вани Шипково. Тъй като не искам да смесвам двете теми, в точка 18 ще говорим и за това, за което колегите от туристическия сектор са тук. Но бих искал да попитам, този хаос дали го решаваме с едно частично урегулиране на тази зона? Ние решаваме проблема на общинската собственост и тази собственост, като се урегулира с този ПУП, който ще приемем, фактически ни дава възможност да се предлага вече на инвеститори и така нататък и така нататък. Не говоря като специалист, говоря като принцип. И веднага питам, както питах и в комисията. Одобрявайки този ПУП, наясно ли сме къде отидат мръсните води? Имаме ли представа за изграждане на канализационна система? Господин Пенков постави въпроса, решаваме ли въпроса с водоподаването извън тези два каптажа, едно и там другият вече взех да им 6 или какъвто и да е, вътре в територията на този ПУП. Защото само за сведение, захранването на басейна сега в момента става от L32, който е в населено място Шипко. И след като тези неща не могат да се случат, прави са колегите от администрация, не мога да кажа, че са колегите, там са експерти, от изпълнителната власт. Какъв статут искаме, при положение, че нямаме подробен устройствен план на цялата територия, че нямаме изградена канализационна система, че не е ясно как ползваме каптажите с минерална вода. Ние нямаме още информация от други държавни институции, имаме ли или нямаме официално право да искаме да владеем тези каптажи и реципрочно да събираме таксите ни на тези, които даваме правоползване или пък евентуални концесии и така нататък. Вероятно, сега ще се изсипи една кошница с опониращи факти. И вероятно, ние като не специалисти ще ги приемем. И вероятно, аз ще гласувам специално за това, защото са хвалени пари за него.
Но той регулира, вижте, не знам къде се става. Ей, тази зона. В момента най-действащ и атрактивен обект на територията на тези наречените шипковски минерални бани е хотела на слепите, които изимаха и взеха част от функциите, които ние си представяме по-нататък тук. За рехабилитация, за балнеология и така нататък. И така. Тук ни попада и други терени, застроени от частни лица. И понеже ще стигнем до 18-та точка, сигурно ще задаваме подобни въпроси. Но тук в тази част има хотелски комплекси, като Планински рай, който е и ползвател на минерална вода за дейностите, които реализира. И тъй нататък. Тук от сам има много стара материална част, която е закупена от инвеститори, но които инвеститори, за да направят правоползване, независимо от кой каптаж, трябва да им дадем правото да си направят пул. И аз сега питам, след като имаме дългосрочни планове за развитие, колко пъти правихме план, програми за развитие на туризма, инвеститора не е ли по-редно да го поканим да дойде с изградена инфраструктура, с водоподаване, с електрозахранване? Въпрос, който многократно поставяхме и за Северната индустриална зона и там увряхме. Ние ще поканим инвеститор, когато го докараме и сме създали условия за това нещо. А не да го фалим в една процедура, която отнема в повечето случаи и години, и докато са натъкмат обстоятелствата, той инвеститор си фани чантата с парите и отиде на друго место. Казвам ви го съвсем отговорно и с болка, защото тези неща ги дъвчим 4 години. Аз оставам вече с впечатлението, че някой не иска да прояви разбиране. Аз се чувствам като Дон Кихот в секцията, примерно туризъм, където се боря срещу някакви вятърни мелници. И днес разбирам, че колегите от Чифлик са си направили поредното сдружение, защото те просто нямат вяра вече на състава на членовете на сдружение Съвет по туризъм, респективно като представител аз на това сдружение, да мога да защитавам интересите. И в момента, ако се опитате да си направите равносметка, ще видите един сериозен отлив на инвеститори, които отидоха на банките. Отидоха на банките, защото останаха подведени. Останаха подведени, защото ние им тропахме планове за развитие и стратегии за развитие на туризма. И ги вкарахме в капана. Сега се лишават от собственост и лична. Ето, подготвя се кошницата с опониращи обстоятелства и факти. Но това е истината. И ние не трябва вече да си затваряме очите пред тая истина. Ако искаме тоя отрасъл да се развия. Защото отрасъла стигна една апогейна точка и сега тръгна надолу. Но понеже тук има хора, които познават нормативните документи, оставям ги те да говорят, аз ще продължа в 18-та точка. Благодаря. Благодаря ви, господин Сираков. Колеги, има ли други желаещи за изказвания? Не виждам. Сега, имаше отправено питане. Мисля, че тези въпроси са от компетенцията на главният архитект или от отдела по ТСУ. И мисля да поканя господин Кръстев да отговори, ако е удобно. Благодаря за вниманието. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Михайлова, уважаеми съветници и гости. Сега задаваха се много въпроси. Аз не съм компетентен по всичките. Мога да ви кажа конкретно защо
правим този план. Шипково Баните си има устройствен план, действащ, но когато се направи кадастралната карта, се получиха различия между предвижданията по плана и границите на собствеността. Тези различия създават определени конфликтни моменти и с цел да ги избегнем, ние направихме този подробен устройствен план. Другото нещо, което има значение, е, че старият план е правен при други обществено-икономически условия. Когато държавата беше основен инвеститор, когато частната собственост беше ограничена и така нататък, това ви е известно. Сега нещата са поставени на друга основа. Това, на което ние сме собственици, ние можем да създаваме условия за неговото развитие и да търсим и инвеститори и въобще някакви методи и цели, които да постигнем. А това, което е частна собственост, остава в ръцете на собственика. Закона за устройство на територията е толкова много променен, че аз вече не знам бройката, но със сигурност е над 50 пъти. И навсякъде, където се прави промяна, основната тежест тръгва точка номер едно, кой е собственик. Той има право да възлага, има право да променя, има право да си управлява терена, да му създава статут, да му променя статут и така нататък. Така че в момента този план ние изчистваме различията между застроителни линии и имотни граници и търсим решение на нашата собственост за евентуално бъдещо развитие. Ако има някакъв конкретен въпрос, на който мога да отговоря, заповядайте. Благодаря ви, господин Кръстев. Има ли някой друг въпрос към главния архитект? Заповядайте. Господин председател, уважаеми колеги, господин Кръстев, много уважавам експертното ви мнение. Вие винаги сте бил така добронамерен към такава дискусия. Аз само не ми е ясно едно. А ако се наложи в едно населено място, примерно в един квартал на Троян, да се промени подробния устройствен план, само общинската собственост ли ще третираме или частните имоти, които вече са направили някакво застроение? Те ще влезат ли в една актуализация на подробен устройствен план? И това грижа на кое? На общината или извън държавния, частния и общинския имот или на частниците пряко? Защото тук, както го казах ти, с всички тия промени, не е ясно защо ни игнорираме частното присъствие и защо всеки частник на тая територия, както казахте, има кадастрално устройство, има там общо устройство и така нататък. Вероятно, като приемем и общия устройствен план, както каза госпожа Чолакова, тогава вече ще можем да надграждаме. Аз не мисля, че единствено това остава като прерогатив и като ангажимент на частника в един урегулиран общински или държавен имот да тръгва да си прави пулбови за всяко едно нещо. И втория ми въпрос, вече конкретно, канализационна система. Защо правихме воден цикъл на селото, а не включихме тогава това? Защото то е неясна територия. Както казват, моля? Не знам кой. Не знам, може би... Ами добре, няма значение кой. Аз задавам въпроса. И сега, като правите този ПУП, канализационната, или, айде, по-професионална, както ви го наричате, подземната инфраструктура, ясно ли е тук къде ще мина? За топла вода, за питейна вода, за електро... там, захранване и т.н. Защото не става ясно къде. Второто нещо. Захранването от минералните извори. Примерно, конкретен случай. Откъде ще се захранва господин Николай... Извинявай, че то не искам много. Хитров. Клати глава оттатък, закамва ми се нещо. Той завчера на комисията ми се закамваше. Няма нищо.
Ама не понето и да го ни прави, посъветвайте го. Все още съм в качеството си на общински съветник, още 2 години. Пък ако те се клатят глави, ще се опитам и за 6-ти мандат. Не знам, трябва да се решат проблемите. Та, мисълта ни беше, откъде захранваме и басейна? И аз си представете, че държавата, защото няма ми такъв каптаж, който може да захрани това. Не ни даде това правоползване. Какво правим тогава? Това басейн ще го направим сигурно футболно игрище за малки вратички. Ей, стоят въпроси. И тук не е въпрос на заяждане. Казах ви аз, то, тая тема е поставен вече 4-ти мандат. И затова и как се чувствам като Дон Кихот. И сега искам с този състав на общинския съвет да разговаряме, да прецизираме нещата и да но почнат да се случват. Госпожа Михайлова, евален за това, че успя в края на един мандат да прихвърли собствеността от държавна в общинска по отношение на тези сгради. Сега чувам след срещата, която направихме с народните представители, че има ангажирани народни представители, които почват да поставят въпроса и за минералните извори, което също е много положителен акцент от цялата тази работа. Но това всичкото става с много ровен и много бутен и много бутен. И не случайно лекарите ще кажат, хора в моята и близка до други колеги възраст, в един момент казват ми, добър беше, ма той беше. Нали? И тогава доволно и ние ще викат, добър беше, други ще протрият ръце и ще викат, както госпожа Розалина Русева си спомня, ей, Сираков, дали ще може да вземе още един мандат? Казвам ви го вече на шега, защото не знам как да говоря. Но това са конкретните въпроси. И ако вие кажете, че това е с надграждане, тоя ПУП ще даде възможност да надграждане и после другите части на курорта, как ви ще гласувам? Ще отправите някаква стъпка. И то е нещо. Докато в 18-та точка ще говорим, че там пък няма нищо. Господин Кръстев, заповядайте да отговорите на конкретните въпроси. Благодаря. По въпроса за каптажите, в района на обхвата на този ПУП има 2 каптажа и на 2-та са определени терени и граници за санитарно-охранителни зони. Нещо, което в Чифлика всички знаем, че не е направено, тук това нещо е направено. Другия въпрос беше за канализацията. Аз го зададох в момента, в който пристигнах в Троян. Господин Акимов беше кмет, течеше водния цикъл на Шипково. Аз го заварих в процедура и зададох същия въпрос, но там се оказаха някакви... Как да кажа, не съм толкова детайлно запознат, но явно някакви пречки не от техническо естество, от съвсем друго. Вързани с процедури, с закон за обществени поръчки и много други работи, които други хора могат да ги обяснат по-точно. Така че желание за цялостна канализация и на Шипково и на Баните не е липсвала. Имало е, но не е могла да се осъществи по други причини. В момента, след като е изградена канализацията на село Шипково, включването на Баните в тая канализация може да създаде технически проблем. Всяка канализация се разработва отдолу нагоре. От пречиствателната станция отива нагоре към консуматорите и колкото по-нагоре отива, толкова по-малки стават тръбите, които поемат канализацията. Сега, ако вкараме един масив от сгради, хотели и така нататък в една вече изчислена канализация само за селото, има опасност при едно интензивно ползване през туристическия сезон да се създаде някакъв проблем. И може би технически това е въпрос на експерти от друга водоснабдяване, канализация и така нататък. Друго решение, не е архитектурно. Може би ще се наложи да се прави отделна пречиствателна станция, ако това нещо трябва да се реши. Въпрос на експертно мнение, което аз не мога да поема да отговоря, за да го кажа конкретно. По отношение на принципно за ПУП-овете.
Верно е, че правим ПУП-ове на цели квартали. Правили сме много, откакто съм тук, не съм ги броил, но и десетки са. Защо ги правим и засягаме частни имоти? Това става предимно там, където действащите планове са отреждали някакви комплексни жилищни строителства, да се отчуждават къщи, да се правят апартаменти. Понятието отчуждаване вече е силно ограничено, прилага се само за много важни държавни нужди и това налага да променяме пуповете на кварталите, където хората могат да искат да строят нещо, да се ремонтират нещо, обаче на плана пише, че ще се прави 6-етажен блок, примерно. Тоест ние облегчаваме режима, за да могат гражданите да си осъществяват техните инвестиционни намерения. И това е основно, как да кажа, основната причина, за да правим такива пупове, които засягат цели квартали. Другата причина е, когато трябва да уреждаме улично движение, да го организираме по-добре, да създадем паркоместа, изобщо свързани с по-добрата комуникация. Само така, като информация ще ви спомена, че когато аз навлизах в този бранш 80-те години, в България тогава се работеше, ТСУ се работеше по немската система, т.е. всички пупове се плащаха от държавата. По този начин се гарантираше, че някой частно лице няма да може да си защити собствения интерес за сметка на други частни лица. Знаете, че това вече се случва постоянно. Скандали тикат в София за паркови, за зелени площи и т.н. Но с влизане в сила на ЗУТ, началото на 2000-та година, пак повтарям, всичко е поставено като тежест. Номер едно е собственик. Той решава, той може, той не може. Имаме такива случаи, когато правим някакъв подробен устройствен план за благото на всички, поне това не е желанието, и се явява някой собственик и ни вкарва в съда, защото той не бил искал да се прави ПУП, а ние сме почнали да го правим. И такива случаи има. Но както и да е, това е между другото. Благодаря, дано съм отговорил на въпросите. Произнасяне по цитираната от мен точка. Има Комисията по ТЕСИ, инвестиционна политика, туризъм и околна среда, които са изразили положително становище. Имате думата, колеги. Вероятно, господин Сираков, за тази точка станахте попредната. Заповядайте. Господин председател, уважаеми колеги, ще започна с забележката от материала. Община Троян си запазва правото да стопира инвестиционните намерения при условие, че се създаде възможност за цялостно решаване на снабдяването с питейна минерална вода, касаещо всички потребители в курорта Чифлик. Питам, господа бъдещи инвеститори, на които ще разрешим изработването на ПУП, вадите ини пари, почвате проектиране, почвате съгласуване, почвате това и в един момент Общинския съвет, респективно изпълнителната власт, казват, ние намерихме решение. Няма да е така, както ви сте го намислили. Защото тук е казано. Ако се създаде възможност за цялостно решаване на снабдяването с питейна и минерална вода, тук трябва да има и едно и, защото питейна минерална вода в Шипково няма. Има. В Чифлик. Преминаваме към другата тема. Така че господин архитекта каза, че е пропусната буквичката И. Аз за това ви напомням да си отбележите на материалите. След това задавам втори въпрос. Ние в момента водим битка с Министерства 2. На околна среда и водите и на здравеопазването. За да
ни предоставят за разпореждане и управление на минералните извори. Защото сега има ползватели на тая минерална вода. Но в един момент идва басейнова дирекция и казва, вие сте незаконни. Питам аз, след като са незаконни, те моментално отпадат като ползвателите на тая вода. И ресурсът на извора в Чифлик е свободен. Каква е пречката? Тогава общината да си го поиска. Няма концесионери, няма потребители. Втори въпрос. Питам, дали е възможно, тук си запишете въпроса, защото може... Да, вие сте паметлива. Въпросът ми е следния. След като, както казах, аз напълно го възприемам като теза на общинската администрация, през годините, през различните мандати, всеки е трупал и надграждал хаоса. Нали? Защото не мога почнеш да строиш нещо, без да минеш през цялата тази иерархия. И в един момент, ева, ние сме, дето трябва да изчистим този хаос. И затова толкова сериозно поставяме въпрос. След като някой е допуснал хаоса, е ли възможно общинска администрация да издаде документи, тато под формата на удостоверение, не знам точно как е в техническата термина, документи за търпимост. Някой им е разрешил да направят водопроводите и да станат ползватели на минерална вода, включително и държавата. Някой е разрешил там горе да се построи незаконна постройка. Подписала документи и след това е казал, не, това е незаконно. Някой е построил поликлиниката, в един момент излиза, че и там няма документи. И някой е трупал хаоси и в един момент ние сега, живите, трябва да ползваме тази привилегия, се оправяме с хаоса, както каза господин архитекта. Ето и не го разбирам. И защо ви каза? Не, сега ще ти кажа, господин Сев, защото от тази трибуна един път попитах инженер Гечев, управител на ВИК, кой захрани незаконните постройки на циганския завой, балбанския завой? Той ми каза, с удостоверение за търпимост. Ами дайте и на тия хора да дадем удостоверение за търпимост. Що може за едните, пък за другите не може. Докато цялостно решим концепцията за развитие. Аз мисля, че и държавата ще прояви необходимата солидарност, защото в противен случай ние на картата на България зачеркваме Чифлик и Шипково заради хаоса, който сме си създали ние. И тогава какво става? Дето от тази трибуна пак съм казал, туризмът е икономика, туризмът е поминък. Ние задраскваме две емблематични за страната туристически локализации. След като държавата на времето през 1963 година е дала статут на тези курорти от местно значение, тя се носи отговорност за това решение на Министерски съвет. Сега обаче е казано, че от тук нататък тези курорти, за да бъдат такива, ще се категоризират и сертифицират и по този начин ще се получава статут. И като пратим писмо отново, извинявайте, че го повтарям, а и миналия ден го казах, аз ще го повтарям постоянно. Пратим писмо за такива статути и те като дойдат да кажат, вие нямате устройствено планиране, вие нямате туй, вие нямате канализация, вие нямате туй, вие нямате туй. Какво правим? Те ще кажат, така станете готови, тогава се оправят. И сега, поредното нещо. Предложих на консултативния съвет. Предложих един път в комисията, само че вие се спомняте членовете на комисията по туризъм. Дайте да направим среща с собствениците на обекти, ма по места. Там, горе. В Чифлик, Оришак, Черни 8, дето има над 4 или 5 обекта. За да чуем проблемите и да тръгнем да ги решаваме, както вече се чува добър анонс за извънредна сесия, за среща с тези хора, да чуем болката и да ги решаваме. В същото време ни организираме поредната среща, юни ли беше господин Бояджиев, на 4 или на 5 или на 6 юни, с някои институции, като МВР, като ХЕИ, като потребители, от което полза имат всички да чуят тяхното становище. Но тези срещи идват, на първата среща бяха 5 собственици. Сега ще сме 10, примерно, защото има интерес.
Предложих на господин Бояджиев. Викнете на тази среща и басейнова дирекция. Ако ви извън сценария ни разрешите да ги питаме, ние ще ги питаме за това хаос и дали е възможно с удостоверение за търпимост да оставим състоянието на курорта по нея си кара. Господин Сираков, второ изказване. Второ изказване. Добре. Ако ги поканят, добре. В същото време, тук е използван случая, на тази среща подавах един сигнал. Реагира се на сигнала, само че не е ефективно според мен. Хората говорят, бизнеса се срива в тази част заради Камен мост. Естествено, нещата трябва да се направят. И те върват с добри темпове. Аз предложих да се засили контрола по общинските пътища, обиколните през Трапи и през Балабанско, за да не преминават тежките автомобили над 10 тона, защото такова е ограничението. Да ме извините ви от бизнеса, там казах, ако трябва компромисно да се дава на троянския бизнес, защото още повече го утежняваме. Пример. Миналия ден, след село Бели 8, между Трапито и Бели 8, там където влизаме в винетен режим, застанала една патрулка с гости от Лович. Спри, я да ви, нямам, цап-царап. Ти спри, винетка, нямам, цап-царап. И ние, какво правим сега? Утежняваме още един път ситуацията. Защото има къщички за гости и в Бели 8, има и в Балканец, има и на Биклимето. И той човек, ако е ползвал другия режим, през Камен мост да си не купува винетка, не си е взел, не се е съобразил. Ама ние го бим по главата още един път. За назидание, че някой подава сигнали. След това, което говоря сега, може и мен да ме чакат там. Пример. Та. Какво предлагам аз? Какво предлагам аз? За да не продължава този хаос, господин председател, съжалявам, че не съм го написал, но ще го напиша, защото иначе ще останат само празни думи. Незабавно да се организира една среща между общинска администрация, туристическия бизнес и институциите, които ги цитираме тук по един или друг повод. Включително и Централен Балкан за коментари по темата питейна вода за село Чифлик, защото е ясно каква вода има в момента. Ясно е колко рекламации получиха хората, собственици на обекти по тази тема, че тя е мътна, че тя е гадна. Искаха възстановяване на плащания и така нататък. И пак казвам, извадете, господа специалисти от общинската администрация, проекта, който беше платен по време мандата на господина Кимов и който не се захранва от територията на резервата Коза стена, защото дирекцията там е категорична. Дори и вода не можем да вземем. Затова е резерват. Но неговия проект, неговия или на екипа му проекта, за който са дали над 50 хиляди, хваща друга възможност за водозахващане. Затова, просто дайте да се грамдим и да решим темата с туризма. Това е. Благодаря. Благодаря, господин Тимов.